дами и господа. Сега ще играем също игра, която играхме миналия път. Добре, започнахме и може да ме убият в самото начало, но не знам. Тук се бият двама. Кой ще победи, не знам, но аз ще бия по единия и той сега ще ме разкатае. Убихаме, но ще изиграем още една игра. Защото тази свърши много бързо. Мали души е много гадно. Много е. Добре, нека. Аз ще дам. Сервер ще бъде в описанието. Да знаете, този сервер не е премиум. Добре. Още една изиграеме. Ако някой изобщо. Да. Дойдоха. Сериал? Става пръчка. Как ли ще ги бия става пръчка? Не знам. Но... Сменя. Добре, няма нищо. Ще видим как ще се бия с тази пръчка. Ако искате, ще снимам и не на само и да се развивам. Да, не съм снимал. И най-накрая. Пише се X-Ray. Това ми е X-Ray. Това е с червено. Защо по мен? Това не е честно. Аха. Това ще бъде доста трудно, но той ще ме прибие. Това е ясно. Но може и аз да го убия, но не. Добре. Това ли да бъде този епизод? Може би. Да, това ще бъде за този епизод и довиждане. Малко скъси епизод, но довиждане.